научна конференция в Холандия представя революционна технология за геномно редактиране на растения, животни и дори хора. Част от принципите в технологията са открити от учени от Вагенинген. Основната цел е да се спомогне за изхранването на света в бъдеще. AgroTV е единствения представител на форума от България. Важните въпроси накратко. Какво би било, ако корените на доматите растяха по-надълбоко, така че да могат да виреят в сухи региони? Ще можем ли по-добре да изхранваме нарастващото население на света? Това са въпросите на бъдещето, а иновативната технология CRISPR-Cas позволява подобни корекции и е много по-прецизна, отколкото обикновения метод на селективно отглеждане. Професорът по микробиология от Вагенинген Джон Ван дер Ост има значителен принос за разкриването на механизмите зад системата с 10-годишен колективен труд зад гърба си. Страхотното в системата е начинът, по който можем да я използваме в други приложения. Помислете за биотехнологията, но също и за лечение на хора с наследствени заболявания. Корекциите, които прилага тази система, са сравними с спонтанните естествени промени. CRISPR-Cas всъщност е антивирусна система, открита в бактериите. Много видове бактерии имат малки вериги, повтаряща се ДНК в хромозомите си, отделени от променливи вериги. Заедно те образуват CRISPR. А освен CRISPR, съществуват също и протеини Cas, които търсят и изрязват специфични секции в ДНК. През 2018 година Джон Ван дер Ост получава наградата Спиноза, най-високото научно отличие в Холандия, за своята новаторска работа по технологията. Тази награда е не просто огромна чест. Тя наистина промени нещата, защото получихме финансиране, което е важно за нас, учените. Ще можем да привлечем нови таланти, за да направим повече изследвания. Когато има нов пробив в системата CRISPR, вирусът също ще развие ново решение, за да се бори и да го избегне занапред. Тогава неговата система отново се променя в непрекъснат цикъл. В еволюцията това води до огромно разнообразие. Означава също, че CRISPR системата не е единствения защитен механизъм. Изследването във Вагенинген показва също, че CRISPR-Cas може да се използва, за да изреже дадена секция от ДНК на вируса. И още, тази система може да бъде внедрена също и в бактерии, растения и животни, включително хора, с цел изрязване на точно определени секции от ДНК. Половината видове бактерии използват системата CRISPR-Cas. Учените дават за пример доматите. Чрез системата деактивират 6 гена в дивия домат с голяма прецизност, с цел осигуряване на по-голям и по-бърз растеж, но също и за запазване на вкуса, хранителната стойност и устойчивостта му. Припомнят, че при обикновената селекция не винаги се работи върху запазване на вкусовите качества. В същото време в Европа съществува силен скептицизъм относно системата. През 2018 година Европейския съд решава да включи технологията CRISPR-Cas като начин за модифициране на гени. Това означава, че преди употреба трябва да бъде преминат дълъг процес на изпитания за безопасност. Професор Ван дер Ост разбира скептицизма, но подчертава разликите, когато се сравнява с традиционния изкуствен отбор. И по-конкретно, всички зеленчуци и плодове, дори от органични стопанства, са променени толкова много, че вече не могат да бъдат открити в природата. От друга страна, малките промени с използване на CRISPR-Cas са толкова сходни с естествените процеси, че те вече не се различават от това, което се случва естествено при растенията. Според мнението на Ван дер Ост, използването на CRISPR-Cas за подобряване на хранителните култури може да осигури много други ползи. Културите могат да започнат отново силно да приличат на дивите си разновидности, като стават по-вкусни, хранителни и устойчиви на болести и вредители. Обаче е възможно и много повече от това.